Песента се казва Освобождение. В нея момичето ще пее за това какво означава да бъдеш изгубен в дълбоките морски води и казва, че тя си е мислила, че можела да плува сама и сама да се спаси. Но в един момент е осъзнала колко далеч от брега и че се нуждае от помощ на Бога. Тя пее: когато те отнася океанът на живота, спомни си само, по пътя ти има спасителен кораб. Спаси ме и ме заведи обратно на брега. When the ocean of life carries you away, carries you away, and the waves of hopelessness crash down every day, hey, every day. Just remember, there's a lifeboat on the way, and all you have to do is say, drowning, I'm sinking, I just can't swim.